Вместо това, ми се с теб да бъда само вечерта. Няма да приберам вкъщи вместо това. Ще разкажем на света, че няма смисъл там. Трябва да се случи нещо, що му горя. Да, мисъл ме побърква, няма как да спра. Не мое бе, ауе, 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 не замина, ауе, ауе, ауе. Не мое бе, ауе, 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 не замина. Трябва да се преместиш, няма ги век, ако движиш да кажа next place. Yes please, Netflix, best tricks, guest list, besties. Трябва малко време, за да се усетиме. Без това, мисля с теб да бъда само вечерта. Няма да прибирам вкъщи вместо това. Ще разкажем на света, че няма смисъл там. Трябва да се случи нещо, що му горя. Да, мисъл му побърква, няма как да спра. Няма как да кача листа. Как да има другата, тя е сама и една. Не за всеки тя не е добра. Нужда ми е само една да го усети. Гоня успеха, ма успеха ще попречи. Да съм там, мама късно ще се сети. Няма да се закача, а това не ми е първи път. Ама ако се объркам, нека да е с теб. Без това, мисля с теб да бъда само вечерта. Няма да прибирам вкъщи вместо това. Ще разкажем на света, че няма смисъл там. Трябва да се случи нещо, що му горя. Да, мисъл му побърква, няма как да спра. Трябва да се случи нещо, що му горя. Да, мисъл му побърква, няма как да спра. Няма как да кача листа. Ще разкажем на света, че няма смисъл там. Да, мисъл му побърква, няма как да спра. Трябва да се случи нещо, що му горя. Нека да е.